Криминалисти от полицейското управление в Шумен работят по установяване на извършителна кражба на дамско портмоне от съблекалня в болницата в града. Сигнал за кражбата бил прият вчера от 19-годишна жена от търговишкото село Стража. Съобщила, че между 10 до 12 часа и откраднато портмонето от джоба на якито й, което стояло без надзор и в което имало лични документи и сумата от 20 лева. Малко по-късно станало ясно, че от банкомат в града от дебетната й е карта е изтеглена сумата от 500 лева. За Извършеното престъпление е образувано до съдебно производство.